като цели от. Здравейте и добре дошли в подкаст. Да, един македонец в България, мисията невъзможно възможна. Така, днес аз ще съм водещ, ще бъда гост, ще бъда техническа поддръжка и всичко, но сам ще си говоря, да знаете, но това да не ви притеснява, защото най-интересните разговори винаги ги вода сам със себе си. Затова с мен е тук Игор Дамянов. Здравей! Здравей! Здравей, Игоре! Благодаря, че прие поканата, че намери време за нас, за мен, че така се съгласи да дойдеш в подкаст и да разкажеш за себе си. Сега, да почнем от там, от най-смешното. Как реагираха хората, когато разбраха, че си македонец? Здравейте, първо да кажа. Здравейте на другото ми аз. Чудесно изглеждаш. Да, за така възрастен вече мъж. Така, добре изглеждаш. Добре, поддържаш се. Виждам, че не си женен. От това си личи, че не си женен. Щом не си качил някое кило, защото като видя твоите генерация хора, са си бабачковци. Но, както и да е, да ти кажа, да се върна към това въпрос. 2003 година всъщност беше много по-различно. Беше романтично такова едно. Беше супер. Въобще никой не му дремеше тогава по никакъв начин. Нямаше никакъв проблем. Не, че и сега има. Но тогава беше много по-спокойно. Но винаги като чуят, че си македонец, нали само казват. Две неща казват. Имам един приятел от Скопие. В Македония 2 милиона човека. Аз съм на 19 години. Как очакваш, човече, аз да знам някакъв, който е от Скопие, аз съм от Виница, примерно. Няма как да го знам. Но той държеше да се каже, че има приятел в Скопие или има роднина в Велес и може би аз ги знам. Сигурно съм Yellow Pages. За тези младите, които гледат този подкаст, те не знаят какво е Yellow Pages. Това е една голяма книга, където бяха всичките адреси и имена с телефонни номера на всички хора и компании. Другото беше, вие сте българи. Едно от задължителните неща. Няма как си, дай да пием по една ракия. Нямаше. Първите реакции бяха такива и разбира се, първото нещо, което виждаш почти винаги в един град, особено голям, е такситата. Таксито ни взе от руски паметник до Централна гара. Взехме 2 таксита, ни взе 80 лева. 2003 година. Тогава 1 километър струваше 26 стотинки. Примерно. Руски паметник до Централна гара няма повече от 2 км и половина, 3 км. Не знам, може би по прекия път през Малко Търново е минал до Централна гара от руски паметник, за да ни вземе 80 лева, но 80 лева трябваше да платиме за такси. И това е от първите неща. Първите реакции, Игоре. Акцентът не те ли издава понякога? Да, понякога ме издава, защото е по-мек. Въпреки, че аз 21 години, почти 22 години съм тук, понякога автоматично думите ми се сменят, примерно. Защото аз вече не знам коя дума в кой език е. Разбираш ли? Разбираш ли ми или ти трябва преводач? Ако ти трябва преводач, да почна да ти говоря на македонски, за да ме разбереш. Но да, и примерно там може да си издам, нали, че понякога използвам някоя дума по-различна и не толкова в акцента, а по-скоро в словореда. Словореда в моя мозък е по-поетичен някакси. Така го виждам аз да е. А и другите хора и така разбират. И ти сега не можеш да бъдеш агент. Не. Въпреки, че те обвиняват, виждам там в Фейсбук, Соросоид, Удбаш, такъв, онакъв. Така. Ама ти не можеш да бъдеш агент. Защото като се ядосаш, какво почваш да правиш? Почваш да псуваш на македонски там, нали така? О, да! О, да, започвам да... Това ми е... То е и проблем като цяло. Ама аз не го мисля с лошо, пък отгоре на всичко, даже не бих отишъл, нали, да му такова майката на някой, като цяло, защото все пак, ако той е на моята възраст, майка му трябва да е примерно на 70 и нещо. Аз не си падам по 70 и нещо годишни жени. Съжалявам за моите фенки, но аз ви харесвам като жени, разбира се, като мои майки, но не и повече. Но най-много ми проличава, когато настъпя
куче школа 1. Значи, ако настъпя куче школа 1, този благ човек, който виждате, става съвсем различен човек. Казваш ли, пример, да го цели от кажуваш ли го, например, така, ако се ядосаш, пример? Не знам каква е тази съдба, че когато настъпя куче школа 1 и винаги се качвам в колата и осъзнавам от парното, че аз съм настъпал куче школа 1. И тогава поглеждам откъде смърди и знам, че е от левия ми крак, който е размазал съединителя. Не знам дали знаете колко трудно се чисти съединител с мокра кърпичка. Защото той има едни каналчета и ти няма как да бръкнеш да изчистиш каналчетата. Трябва да ги чистиш с нещо, което е остро, примерно с пръчка, с нещо такова. И тогава истинският македонец се появява. Много харесвам животните, хората не толкова, защото не събират акото на животните. И тогава всъщност, да. И затова не мога да бъда, наистина не мога да бъда и агент, въпреки че съм обвиняван в това, че съм спуснат от някъде. Да, от това живея, бе, хора. Плащат ми. Разбирате ли? Сорос, Америка за България. Не, също ако ми плащат, леле, ще ги взема. Честно ви казвам и ще ви кажа, че съм ги взел. Това означава, че съм добър в работата си, в крайна сметка. Щом някой е решил да ти даде пари, значи знае, че добре си върши работата, което е за поздравление. Сега, така като се изпуснах и казах македонски, това са език ли е, не е ли, български ли е, диалект ли е, какво е, какво ви учат в училище? Кажи сега, дай да видим някоя дума, примерно. Каква някоя дума, която така да е по-интересна, по-различна от българския? Боже, едно и също, 20 и кусор години. 20 и кусор години. Език е, разбира се. Език е, защото обслужва административно всичките неща, които се случват в една държава. За това е език. За всичко, което е формирано по този начин. Език. Правете разлика от език и от група езици, от диалекти и така нататък. Всичко, което е сложено в някаква група език. Да, на македонски говоря. В смисъл, ако не ме разбираш, както ти казах преди малко, ще взема, ще ти превеждам. Не, че е голяма разлика, но точно пък това прави езика по-труден и по-труден за научаване, защото ти си свикнал, примерно, от 20 години да говориш по един начин и да казваш една дума по един начин, с един акцент и след това някой ти казва, че акцентът трябва да е, примерно, преместен или е плаващ или еди си как си. И малко сложно, но да, такъв това е език. Ние играем един спектакъл с един мой колега, казва се Разговор безкрайен, проектът Македония, с Иван Тодоров го играем и с Тони Карабашев от ХХ Импротеатър. И там Ванката ме пита, добре, и там имаме точно, за това го казвам и това, защото имаме такъв спор, език ли е, не е ли език. И така, кажи някоя дума да видим дали е език. Кажи как се казва небостъргач. И аз казвам облакодер. И той каза, това е много смешно. Да, смешно е и небостъргач също е смешно. И то идва от английски, който е skyscraper. Нали? Списал, то едите са го превели, примерно небостъргач, другите е облакодер. До самия случай, например, когато македонци ми се обаждат да кажат, т.е. първо българи ми казват, как е фигурно парзаляне. И на македонски уметничко лизгање. Нали? Което си е супер смешно. Обаче пък, обаждат ми се македонци да ми кажат, как е уметничко лизгање на български? И аз, фигурно парзаляне. Фигурно парзаляне. И за едните и за другите да са съвсем смешно. Нали? Друга дума, примерно, една от любимите ми думи е огледало за задно виждане, което е ретровизор. Ретро, назад, визор. Нали? Много. Такива, и хипопотам е нилски конь. Значи ти си, Игоре, ти си нилски конь. Ясно. Да. Това си ти. Що ми задаваш такива въпроси? Глупак. Какво пренасяш през граница? Ти искаш да ме вкарат в затвора сега. Дали? Но да знаеш, че и двамата ще влезем в затвора. Не. Сирене.
което по принцип не е разрешено, въпреки че се продава в граничната зона. И защо да не е разрешено? Нали, има едно биено сирене на Македония, го взимам. Но ако ме питаш какво съм прекарал през границата най-интересно, ковчег. Да, ковчег. Да. Той знае. Той знае, вие не знаете. Но той знае. Всъщност, разкажи защо си прекарал ковчег през границата на хората, за да не го разказвам аз. Защото ти ще го разкажеш по-добре. Майко, къде ме върна сега ти ковчег? Играхме едно представление. Сега ти знаеш. Мате Матишич умира е лесно. Обаче аз, честно казано, ние сложихме декор в буса и отиваме да играем в Виница, в моя град. И аз въобще съм забравил, че част от декора е и този ковчег, в който всъщност аз играя. Влизам, така почти половината представление, аз съм в този ковчег. Затварям капак, отварям капак. И отваря митичара, за да провери какъв е декора и вижда ковчег. Какво това е нещо? Какъв то ковчег? И аз, това е част от декора. Не, отваряй, това не може да се пренася. Трябва специален документ. Аз казвам, как специален документ? Това е ковчег от театъра. И даже отгоре си е с кръст, всичко. Отворихме ковчега, вътре имаше една възглавница и една прахосмокачка, защото там я сложихме, за да я пренасяме по-лесно. И така 2 пъти се наложи, защото 2 пъти ходихме да го играем. Даже 3 пъти май. Даже 3 пъти го носихме този ковчег през границата. Да, вече после станахме атракция на границата, като ни видяха. Къде е ковчега, питаха, защото не е често сигурно, особено празен ковчег. Иначе има един филм Балкан Кан, че ще го гледал, където пък от македонска страна вкарват един. Всъщност не. Бабата. Къде умря бабата, бе? На границата ли умря бабата? Какво стана? И те трябваше да я пренесат в един килим. Точно всъщност в един килим я пренесоха и така замотаха в един килим, но ние прекарахме ковчег. Така че това е най-интересното нещо, което съм прекарвал през граница. И всъщност нищо не забранено. Нищо забранено! Нищо не забранено. Нищо забранено не съм прекарвал, освен ковчега. Случва ли се често да ти казват, че вие сте българи? Нали го казах. Първото нещо е това. 2 неща казват. Казах ви, имам приятел в Скопие и вие сте българи. Разберете, че когато кажете примерно на човек като мене, който живее 20 години, защо си мислите, че вие сте първият човек, който това ми е казал? Луно! Има толкова смешни вицове за македонците. Защо ползвате един тъп? Има толкова яки, на които аз също се смея. Изключително много. Особено, защото са смешни. Но Луно, вземи македонска. За тебе ли ги се тепаме и тебе ли ги те делиме? До ден днешен не мога да се разсмея на този виц, разбираш? Не мога да се разсмея. Първо, каква е разликата? Защо? Аз съм забравил. Наистина съм забравил. Аз съм широко скроен човек. Македонец, българин, сърбин, турчин. Плащаш ли си данъците, ако щеш, носи рокля, сложи си цици, списал, мустаци си носи, ако искаш с дългокоса. За каквото искаш прави. Плащаш си данъците, пускай хората на пешеходна пътека и не наранявай никой, ни животни, ни дървчета, ни хора. Толкова лесно. И хвърли си букука, къде трябва. И аз так му забравям. Защото аз гледам, съм такъв човек. И съм добър човек. Защото, представете, аз почвам вече да мисля на български. Аз мисля на български, живея по български, нали? Всичките неща. Радвам се на успехите в България. Плача също с хората, които плачат за неуспехите. И тъкмо съм забравил, че съм македонец и някой ми припомня защо не трябва да бъда българин. Защото ако има такъв идиот, защо бих искал да бъда като него? Аз бих искал да бъда като някой супер готин човек. И ако ти си готин човек, аз искам да бъда като тебе. Разбираш, Игоре? Също, затова искам да бъда като тебе. Защото ти си супер як ме. Много си добър. Има ли разлика между България 2003 и днес? В самото начало казах, бяха по-спокойни хората, въпреки всичките неща, които се случиха, защото преживях тук, нали, Македония, България, Югославия, всекъде беше така, 96-97, беше много кофти навсякъде.
Но като се преживят това и почват да се движат нещата по-напред, хората бяха някакси много наистина бяха по-спокойни, по-гостоприемни. Бяха, как да кажа, по-скромни дори в много отношения. Докато сега всичко е биткоини, ваче, всичко ходи нагоре, надолу, откачили се, разбираш, като че ли утре ще свърши света. Всичко иска да граби, да ходи, не се, уж правила спазваме, па се избиваме по пътищата. Някакси по-агресивно стана. Но може би не само тук, то е навсякъде така. Не казвам, че само в България, но навсякъде това ме тревожи, честно казано. Защото тая тенденция и особено пък да се одобрява агресията в каквато и да е форма. Дали ще е военен конфликт, войната в Украина, в Палестина и Израел. Това нещо, не че го е нямало, може би, преди години, нали? Но то се е криело. Сега, вярно, медиите, по принцип, аз като човек, който работи в медиите, но повече искат да наблегнат на тези неща, защото никой не го интересува, че имало опера, примерно. Кого интересува в България човека, че има опера? Той иска да види, че някой друг е по-зле от него. Че е умрел. Разбираш ли? Това е най-хубаво. Умрел, и ти си по-добре от него. И като че ли това нещо се промени и ми се иска хората да се върнат към истинските ценности, към човещината, така каквато е била романтична. Мечтаят за старото време, където са живяли по този начин, обаче нищо не правят, за да живеят по такъв начин. Говоря като взаимоотношения. Не говоря като имане. Също тогава е нямало. Не може да кажеш, че някой е имал, освен някой сигурно от партията. Но да се стремят към тия ценности. Нали? Като виждаш, че някой цепи дърва и ти имаш свободно време, отиваш, взимаш брадвата и помагаш на съседа да цепи дървата. Пък утре той ще дойде да ти помогне. Аз помня какво беше на времето, нали, в Македония. И мисля, че и тук е било по същия начин. Ние като строяхме къща, примерно, или наши роднини строяха къща, ние всички отивахме цяло семейство да помогнем. Единия на бетонобъркачката там, другия на еди си какво си на количката. Сега имаме всичко и ставаме по-големи мрънкачи и нетърпеливи. Искаме да имаме колкото този. Мислиме, че някаква формула на щастието е ако имаш като този или ако изглеждаш като онази, ще бъдеш щастлив или ако притежаваш това. В крайна сметка щастието е съвсем различно и ако си успокоиш, ще бъдеш щастлив, ще имаш всичко. И ето като тук нали, Хамлет, да бъдеш или да не бъдеш. Ако си зададеш този въпрос, и наистина ще имаш всичко. Колко и малко да имаш, ти ще имаш всичко, защото така си устроен. И мисля, че това нещо се промени. Малко станах дълъг, съжалявам, но трябваше да го кажа. Надявам се, след като някои хора гледат да се замислят и поне с милиметър да сме се преместили в по-добра посока. Сега България е в Европейския съюз. Македония не е. Ама има ли нещо, което, примерно, ти липсва от Македония? Какво ти липсва? Най-много, със сигурност, семейството, защото аз съм сам тук. Добре, че има социални мрежи, там нали може да се виждаме. Аз почти всеки ден ги чувам. Те ми липсват. Приятелите, хората, с които така, имам добри спомени. Защото виж, аз нямам добри спомени само с македонци. Затова го казах преди. Няма значение къв си. Трябва да създаваш добро усещане у себе си и от другите. И имам толкова интересни приятели там. Липсват ми някои неща, които си купувам, както казах, през граница. Сирене, примерно. Едно сирене там, което го има, което няма тук. То е специфично и само там го има като че ли. Едно биено жълто сирене, много яко. Страхотно е. Си знаеш най-добре. Но липсва ми това, което беше преди. Като че ли аз не съм носталгик, нали, не ме такова, защото говорех за носталгията. Тогава беше като че ли по-чисто, по-подредено, Пак хората бяха като онова време по-така, по-спокойни бяха, защото не се състезаваха, защото няма как да се състезаваш. Може би затова искат хората да се върне социализма, който аз никак не искам. Тогава не се състезаваха, защото всички нямаха еднакво.
Нали, не имаха, нямаха еднакво. И няма на кого да завиждаш. Знаете ли какво ми липсва? Което го няма тук. Там все още хората се отопляват на дърва. Супер ужасно е. Нали, заради чистотата на въздуха и така нататък. Знам, не ме обвиняйте веднага. Просто ми стана романтично, носталгично. Но тъй като аз живея на високо и само къщи има нашия град Виница, само къщи. И когато виждаш, от всеки един комин излиза дим, сега като се прибираш не е така. Къде някой се отоплява на климатик, то е ясно, което е добре, но повечето къщи са празни и няма комини. Няма дим от комини. Това ми липсва. Да сменим малко темата. Каква музика слушаш? Македонска, сръбска, българска, английска, руска? Каква музика харесваш? Циганска. Най-обичам циганска. Днес бях на Битака и звучеше Шабан Байрамович. Понякога даже си викам, що не съм се родил циганин човек. Имам една приятелка Зоя, тя вика, ти си циганин. Ми казва. И защото така емоционална душа, разбираш, и така музика. На тебе ли ти обяснявам пъти? Но циганската музика. Даже сега си купих плоча, точно от Битака. Циганска музика. Фламенко. Виж каква хубава музика. Да, такава музика слушам, честно казвам. Много обичам. И обичам да слушам българска музика, но не мога да разбера защо голяма част от българите не харесват хубавата българска музика, а харесват тъпата българска музика. Това не мога да го разбера. Значи, има толкова красива българска музика, с такива текстове. И примерно слушат някакъв бррр, особено младите, това трап, мрап, не го разбирам. 85% от нещата не мога да разбера, освен някакви думи, които не трябва да ги споменавам сега, нали, които окарактеризират женския род в някакъв вид. И бе, бате. Овци ли гледаме, бе? Какви са тия глупости, разбираш? И искам, нали, като слушам българска музика, има съвсем супер уникални, аз познавам голяма част от българските артисти и музиканти, нали, като цяло. И на световно ниво има. И като че ли ми се иска повече те да мечтаят да излязат извън пределите на България, да не продават примерно за 6 милиона народ, а да почнат да продават в Македония музиката си, в Сърбия, най-близките държави, където разбират езика, да могат да продават извън пределите на славянските говори, нали, за да могат като че ли, защото тя заслужава да бъде чута като цяло. И примерно, ще ви кажа какво като българска музика аз за първи път, примерно, чух в Македония. Примерно беше и това се продаваше. Валдес и Ловец Самир и Барсам, Майя и Магапаса, Малката на Милко Калайджиев и Мира и разбира се, моя приятел Ицо Хазарта, абсурд, нон-стоп, индийски коноп, нон-стоп, марихуана. Защо ли? Защото там имаше даже ще се напушим като кой? Като Марадона. Не? И това се слушаше. И като дойдох тука, вижте, да сме ясно, българската музика не е цензурирана в Македония. Щом е могло да се слуша това, че е могло да се слуша всичко. Проблема е, че артистите не са продавали музиката си в един съседен братски народ. Нали? Кой ще ни слуша там? Нали? А напротив, ако чуеш хубава музика, ти не можеш да останеш равнодушен. И едно от най-важните неща, затова музиката аз много обичам и затова слушам музика. Затова харесвам различни народи, които създават различна музика. Защото ти, когато харесваш музиката, когато почнеш да пееш песните на чужд език, ти си заобичал целия народ. Това за мен е най-важното. Защото всичко можеш да правиш и за пари, и за статус, за всичко.
Но да запееш от сърце, ако не обичаш езика, ако не обичаш музиката, ако не обичаш народа, няма как. Не харесвам, примерно, Родопското. Съжалявам. Не знам, аз съм друг човек, аз съм емоционален човек, аз искам любов да има, разбираш ли? Не изгледа, нали, уважавам, красиво е като звук, нали, но не мога да се напия, както казват горе по северо-запада. Не мога да се напия, на Шабан Шауличка се напия, нали? Но и на Байрамович. Но не мога да се напия на това. Нима да ми стане весело, ни тъжно. Нали, аз ще възхищавам на възможността да пееш, примерно, като мистерията на българските гласове. Нали, това е... В концертно бих го слушал. Бих умрял, слушайки го това, ако трябва. Но не мога да се напия. Нали, началга също не мога да се напия. Но на хубав текст, майко, примерно, знаете ли кой ми... Игоре, сега да кажа. Знаеш кой ми е любимата част от една песен? Любимият текст. Фалшив герой на Тодор Колев. Танцувам с теб, не свършва празника. И аз си представям си колко е влюбен този човек. За него да бъде танца с тази жена, да бъде празник. Паси. Слушам хубава музика. Това е край. Добре, дай нещо изпей сега тук хората да видят, да изкараме за бакшишо, дай така. Така, чакай да си пусна. Да си пусна нещо такъв като мелодика, нещо. Какво искаш да ти спея? Циганско, бе, циганско. Да. Виж сега. Въпреки, че тази песен е италианска. Бяхме заедно с тебе, в Поляно Амаре, откъдето всъщност е човека написал тази песен. Чакай тук рекламите, не съм си платил YouTube. Така, кода стои в усенio, слушай сега. Чакай, стой, отначало, стой. Но това е версията на Gypsy Kings. Pienso con seño para así de volver a más. Y me pintaba las manos la cara de azul. Y de improviso el viento rápido me llevó. Y me hice volar en el cielo infinito. Volare. И така нататък. Как да ми харесваш тази музика? Кога осъзна, че повече говориш като българин, а не като македонец? Всъщност, не когато говоря, защото не е свързано с говорене, а с главата. Когато за да, почнах да правя така. А за не, така. Това е... Вече си минал. Дават ти гражданство. Да. Веднага ти дават гражданство. Даже аз мисля, че така трябва да ги проверяват хората. Ако питаш го, пример, българин ли си, той ако каже да, не. Махаш го. Ако каже българин ли си, кажеш да и да, опускаш. Значи така трябва да се дава гражданство, поред мен. Не по друг начин. Не да го питаш тази история. Кой го бъде, важно е кой се е бил кютек. Нали? Важно е, като те срещат по улицата, да те разпознаят отдалече. Да кажеш да, така е. Е тогава. И стига си ме питал, ставам и си тръгвам, защото въпросите ти станаха неудобни. Къде са му очилата? Чао! И най-обичам, като си остана само аз. Ма и аз да си ходя. Айде.